Да бе снимам, Марискам. Даде, това е клип. А как да бе снимам? Нема да ти кажа. Направи го на снимка там, където бе снимам. Клип! Искам да вземете балоните, она тапки бе рисува и да ви качам на фейс. Ай. О! Иво, играй малкичко, виж, снимам те, айде. Тук се обърне, Иво. Демър, запиши, снимай го, Дай ми това сега, записвам. Добре. Играй малко, баба, ай. Нате с балончето играйте, с балончето, ай. Чей. Я тук има едно отворено. Що е това? Що е това, Мари? Какво фърнам това? Еде ли се това? Пастъци. Верно? Наяш. Застанете на балоните там, елайте бързо. Елайте на балоните, Иво. Там има балони, вижте.